картичка за тези, които ги няма и тези, които се връщат от време на време. Силистра стара, млада, съвременна, Силистра в вековете прибъднала и ще прибъдва. Който не му харесва, въобще да ни гледа. А на който му харесва, да споделя и да се кефят и да си казваме, е, може с нещо поне малко да показваме града си. Град Силистра. Дъждовен. И посреща винаги гостите си. Наземни снимки на Силистра в момента, показващи части от въздушни снимки. Места, които много малко хора са виждали, като Римската гробница. Една от най-известните, но с която малко силистранци се сещаме да се гордеем. Добре дошли, Силистра, моя град.